Страхотно пролетно настроение създадохте, момичета! Благодаря ви! Благодаря сърдечно на всички участници за този прекрасен пролетен празник. Благодаря и на всички, които се погрижиха за красивия базар на великденски произведения, с помощта на който ще допълним украсата и веселото настроение в домовете си. Благодаря на смелите художници. Къде сте, момичета и момчета?